Тренер, как го изживя? Няколко минути, вече сигурно преживя доста неща премисли през главата си. Как видя матча? На какво се дължи загубата? Загубата се дължи на това, че първите минути имаме Дуспа. Вие ми кажете, аз не съм успял да я погледна. Само от тъча, Дуспата, един пас назад и това ни извади до равновесие. За сметка на това момчета пак се вдигнаха, опитаха се, имаме ситуация с Ахмед, ако не се лъжа с Ахмедов. Опитахме се пак да влезем в матча, успяхме да влезем първото по време на матча, второто по време не можахме да влезем както ние си искахме второто по време да влезем в матча, да се опитаме да изравним. Една дълга топка, нашия халбек не може да подсигури централен щитник. Центриране, далечния халбек изпусна Дуду, Франо не може да изчисти хубаво топката и 2-0. Оттам вече рухнахме, опитахме се пак да влезем в матча. Имаме ситуация с Ивей, ако не се лъжа, на два пъти в една ситуация. Не можахме, но аз видях от момчета, че всеки искаше да играе, всеки имаше желание от тези, които играха и се опитаха да дадат всичко възможно за Спартак. Не влязохте ли прекалено пренавити в този матч? По-спокойно играеше отбора на Черно море от първите минути, дори и преди Дуспата. Някакси прибързани ми изглеждахте. Това ми е единия въпрос. И някакси защо не се получи играта на Спартак от предходни двубои? Лично на мен направи впечатление, че доста често момчетата играха с дълги топки, които бяха търсени Ахмед Ахмедов и Вутов, и на моменти някакси ми оставаше така впечатлението в главата, че беше игнорирана халфата. Това е мое мнение, може да не съм прав. Така, първо през седмицата минахме през последните 3 дни, имахме така правихме всичко възможно да възстановиме футболистите, имахме доста проблеми кадрови. Това ни извади от равновесие, така да го кажа, за матча. Видяхте, че имаше доста промени в стартовия състав. Медицинският ни състав направи всичко възможно да ги възстанови. Не можахме всички да ги възстановим, не ни стигна времето. Оттам нататък нормално, като има толкова много промени, да се промени самия облик на отбора. Ако трябва да говоря за тактиката, ние искахме да излезем от тяхната контрапреса и тази висока преса на противника. Много пъти тази дълга топка беше много ефективна, особено първото по време. Ахмедов запази много топки, Вутов също се опита и направи много хубави неща първото по време. Просто нямахме, така да го кажа, точен пас. Първите 3 минути, обратен пас на Филип и после Дуспата. А какво им каза на момчетата в съблекалнята? Кога? Сега след матча. Че трябва да се дигнат главите. За мен всеки един от тях се стара, нямаше нито един, който да не иска Спартак да влезе в матча, да обърне резултата. Всеки искаше, аз видях, че искат, така че аз нямам претенции към тях, нямам проблем с футболистите, те са страхотни момчета, искаха, просто не се случи. Казахте, че сте имали проблеми, пак Конате и Бернардо контузени ли са? Какво е състоянието, защото отсъства, нямаше ги в момента? Да, контузени са. В смисъл дългосрочно или само за това? Надявам се, че не. И Ивей е ваше решение съответно, или не. Той си имал някаква травма, като не позволява да... Не е мое решение. Което означава, че когато го сменихте с Ботевраца, е имал проблем, травма? Не, тогава го сменихме заради четвъртия картон. Имаше четвърти картон, трябваше да го запазим, но даже много хора ме критикуваха, че аз го пуснах титуляр. За нас и матча с Враца беше много важен. Извадих го тогава, защото имаше четвърти картон, един картон ще да пропусне дербито, но така се случи, че не беше готов за матча и нямаше как да го... и той не беше готов да го пусне титуляр и той помоли да влезе второто по време, за да може да бъде ефективен колкото минути може повече. Треньорската позиция, особено в България, не е много справедлива. Как възприемате виковете оставка от страна на публиката? Ясно е, че хората са разочаровани, но не прибързват ли те малко също? Вижте, аз
Феновете няма да ги коментирам. Феновете са си фенове, те милеят за отбора си, те направиха страхотна хореография, честитиха празника на всички българи, нали? Подкрепиха отбора от първата до последната секунда. Тяхната работа си я свършиха чудесно. Тяхната работа е да подкрепят отбора, нали така? Те си го направиха. Това, че имат нещо към мен, е друг въпрос. Това е в нашата професия. Имат право на мнение, всеки има право на мнение, както и вие, както и аз, всички си имаме право на мнение. Аз нямам проблем с това нещо. Какво става с тези двама играчи, които чакате? Питаме не за друго, защото има определен профил футболисти, от които действително Спартак се нуждае, за да можете така да вкарате и повече креативност и в течение на матча. Нямате кой знае какъв голям избор. Говорим за играчи, за които споменахте, че ги очаквате на пресконференция, която ви представяте. Ние все още ги чакаме. Те не са тук? Не са тук, нямам друга яснота. Ние доста дълго ги чакаме. За съжаление, последните 2 седмици не съм успял да обърна внимание заради естествено и дербито и първите 2 мача. Няма как да обърна внимание на предложения, които имаме за футболисти. Трябва да намерим време да го направим, тъй като скамейката видяхте, че ни е доста къса. Видяхте 2 контузии, 3, как изваждат отбора от равновесие. Така че това са нормални работи, чакаме. Нямам нова информация относно тези футболисти. И аз искам да са тук, и аз искам да имам повече възможности да мога да пусна. Днеска направих всичко възможно тези смени, които направихме да промениме хода на матча. Видях, че се питах да вкарам колкото може по-офанзивни футболисти. Оттам нататък, даже аз пак казвам, трябва да поздравя всички. Аз съм поздравил вече всичките наши футболисти, тъй като ето, примерно, Виктор Митев игра цял матч. Тази година няма цял матч. До сега и се опита момчето да помогне колкото може, както и Вутов, както и Ахмедов, Илич, Грънчов, Франьо, Матео, Ради. Ради не е играл колко време тогава. Влезна момчето, опита се да даде всичко себе си, така че аз нямам нищо към футболистите. Подобни загуби в дербито много така негативно се отразяват върху отбора, който е инкасирал загуба. Какъв очаквате да бъде отговора на Спартак в предстоящото гостуване на септември? Какъв Спартак ще видят феновете? Моля? Какъв Спартак ще видят феновете в този матч? Вижте, нашата роля от треньора, ръководството, феновете, ние всички заедно трябва да направим така, че футболистите да преодолят възможно най-бързо този резултат, тази загуба много неприятна на наш терен и следващия понеделник, по-следващия понеделник по-точно, също септември да покажем по-спокойна игра, да излезем от това напрежение, защото със сигурност има напрежение, но нека това напрежение да бъде само в момента.